Здравейте, мили деца! Здравейте, приятели! Ние продължаваме заниманията си с 12-ти урок от учебника по вероучение. За отношението на Исус към децата. Но преди да продължим заниманията си с Него, нека си припомним какво научихме от 11-тия урок, от урока за смъртта на свети Йоан Кръстителя. Сега, Теди, тебе ще попитам. На какво учил свети Йоан Кръстител хората и как ги изобличавал за неправилния им начин на живот? Кръстителят учил хората да правят добро и открито ги укорявал за техните грехове. Така. Свети Йоан боял ли се е да каже на високопоставени хора, че вършат грях? Не, свети Йоан Кръстителя не се е боял от никого, когато е трябвало да каже истината. Чудесно! За какво Кръстителят е изобличавал царя и неговата жена? Той е изобличавал цар Ирод, защото се оженил за жената на брат си, Иродиада, и заживял с нея лош и разпуснат живот. Така. С тази си постъпка той дава лош пример на народа. Той дава лош пример на народа. За да накарат свети Йоан Кръстител да млъкне, какво наредил цар Ирод? Цар Ирод заповядал да хванат смелия проповедник и да го хвърлят в тъмница. Така. А Кръстителят оплашил ли се от това? Не, свети Йоан не се оплашил. Той из затвора продължавал да говори за неправедния живот на царя и царицата. Кой искал смъртта на свети Йоан? Иродиада, жената на цар Ирод, отдавна искала Кръстителят да бъде погубен, защото изобличавал техния неправеден живот. Точно така. Цар Ирод не се решавал да извърши това, защото знаел, че хората обичали и почитали свети Йоан заради праведния му живот. Да. А какво се случило на рождения ден на Ирод Антипа? През време на гощавката при гостите влязла доведената му дъщеря Саломия. Така. Която била дете на Иродиада. Да. Тя започнала изкусно да танцува и да весели гостите. Така. Всички били възхитени от нейните танци. Най-много се зарадвал Ирод. Ирод най-много се зарадвал. Той какво обещал да даде така лекомислено на Саломия? Той извикал на Саломия: «Искай каквото желаеш! Готов съм да ти дам дори половината от царството си». Да. Понеже Саломия не знаела какво да поиска, отишла при майка си, която я подучила какво да пожелае от царя. Иродиада накарала дъщеря си да поиска главата на свети Йоан Кръстителя. Точно така. Тя казала на царя, че желая да й бъде поднесена главата на свети Йоан Кръстител. Така. А как реагирал цар Ирод, като научил желанието на Саломия? Ирод се оплашил и натъжил много, но нямал какво да направи, защото вече бил дал думата си. Ирод изпълнил ли е желанието на Иродиадената дъщеря? Да. Ирод повикал оръженосеца си и го пратил в тъмницата, за да отсече главата на Йоан. Така. Не след дълго той донесъл на блюдо главата на Кръстителя и я поднесъл на Саломия, а тя на майка си. Какво направили Йоановите ученици, когато разбрали за това зло? Учениците на Йоан, като научили за страшната смърт на учителя си, вдигнали тялото му и го погребали.
А сега да се върнем към урока ни. Един ден Исус пътувал с учениците си. По пътя те говорили тихо помежду си. Кой от тях ще бъде най-голям в Царството Божие? Те си мислили, че в това царство ще има началници и други големци. Исус ги чул, но си замълчал. Скоро стигнали близкия град и се отбили в една къща. Там Исус запитал учениците си: за какво говорихте из пътя? Те се спогледали и замълчали. Исус взел едно дете, прегърнал го и казал: истина ви казвам, ако не станете като децата, няма да влезете в Царството Божие. С тия думи Исус Христос ни казва, че всички търсещи Царството Божие трябва да станат кротки и както децата да вярват. Той казал още да помагаме на бедните деца, защото който помага на тях, помага на самия Него. Какво си говорили учениците на Исус Христос, докато пътували с Него? По пътя те говорили тихо помежду си. Да. Кой от тях ще бъде най-голям в Царството Божие? Те си мислили, че в това царство ще има началници и други големци. А какво им казал Исус Христос? Исус взел едно дете, прегърнал го и казал, че ако не станат като децата, няма да влязат в Царството Божие. Как може възрастен човек да стане като дете? Ти разбираш ли какво е казал Спасителят? Да. С тия думи Господ Исус Христос ни казва, че всички търсещи Царството Божие трябва да станат кротки и както децата да вярват в Него. Какво още казал на учениците си? Казал е да помагаме на бедните деца, защото който помага на тях, помага на самия Него. Така, който помага на децата, помага на самия Него. Кой е Него? Господ Исус Христос. Господ Исус Христос. Така. В друг ден майки довели при Исуса децата си, за да ги благослови. Той бил много, много изморен. Учениците му не искали да ги пуснат при него. Те казали на майките да не безпокоят учителя им. Исус чул това и казал на учениците си: оставете децата да дойдат при мене, не им пречете, защото за тях е Царството Божие. Децата дошли радостни при Исуса. Той ги помилвал и благословил. Майките за кого търсили благословението на Исус Христос? Те търсили Исуса, за да благослови децата им, но учениците му не искали да ги пуснат при Него, защото бил много изморен. Да. А какво направил Исус, когато чул разговора им? Исус казал на учениците си: оставете децата да дойдат при мене, не им пречете, защото на такива е Царството Божие. Да, така. След като чули тези думи децата, какво направили? Децата радостни дошли при Исус, а Той ги помилвал и благословил. Точно така, Теди. С тези думи Исус ни учи да не мъдруваме много-много, а да вярваме на думите му като децата. И така, днес научихте за отношението на Господ Исус Христос към
децата. В следващото ни предаване ще научите какво чудо Исус Христос е извършил в градчето Найн. Ще научите как Той е възкресил сина на Найнската вдовица. До нови срещи, мили деца! До нови срещи, приятели! Да се молим Бог да благослови децата на България. Амин!